Тихомир Василев от гражданската инициатива Изправи се БГ разкрива подробности около събитието и протеста. По думите му, на националната конференция на ГЕРБ са докарани платени хора и симпатизанти от всички структури по страната, включително и служители в предприятия и заводи, общински и областни администрации. Платено им е да са тук и им е забранено да дават изявления пред медиите. Очаквате ли съвещаващите се в сградата да удовлетворят по някакъв начин вашите искания? Той е само един участващия в сградата, който може да удовлетвори нашите искания. Другите са, не знам поради каква причина идват тук и се излагат на този позор, но този един е редно да си напише оставката и да понесе отговорност за всичките неща и вреди, които нанесе на държавата през последните 10 години. След него и останалите трима, на които искаме оставки. Тоест, вие сте готови да стоите тук до оставка. Няма по друг начин как да удовлетворят вашите искания, за да прекратите гражданското неподчинение, тази форма, чрез която вие го изразявате, протеста именно. Абсолютно, протест. Абсолютно. Оставка на Борисов, оставка на Гешев, оставка на Кошулков и оставка на Цацаров след нещата, които се разкриха за далаверата с БНБ и Виваком преди няколко дни. Тези четирима души трябва незабавно да си ходят и да понесат отговорност за нещата, които извършиха, особено през последните месеци и година. Има ли политическа сила в момента или парламентарно представена партия, която вие да подкрепяте? Ние като граждани подкрепяме всички парламентарни и извънпарламентарни сили, които се борят срещу режима на Борисов. Всяка една парламентарна или извънпарламентарна сила, която е на протеста от началото, която е до нас. Защото симпатизирате, да речем, на члена на Демократична България? На нормалните членове на Демократична България, които са дошли, да, защото и те са преди всичко граждани. Както членовете на Демократична България, така и членовете, примерно, на БСП, както членовете на Атака, както, примерно, в нашата гражданска организация Изправи се БГ. Ние сме преди всичко граждани. В момента целта е една и тя е гражданска. Когато мине този граждански протест, когато дойде служебното правителство, свърши си работата и, надявам се, организира едни честни избори, най-добре с машини, тогава партиите нека си покажат програмите, нека си покажат акъла, нека си покажат багажа, нека покажат всяка една коя какво предлага, съответно, и да го изпълни след това. Тогава е време за такива работи. В момента всичките сме граждани. Дали, примерно, при вас ще е Волен Сидеров, дали ще е Христо Иванов, дали ще е Майя Манолова, дали ще е Корнелия Нинова, няма никакво значение. Тези хора в момента всичките са граждани. Успяваме да влеземе на